Всички лица, които подклаждат етническа омраза и отправят заплахи за живота във Facebook, Twitter и коментари по интернет, ще бъдат проследявани от службите. Сезирал съм ГДБОП, които са специализирани в тази област, ще бъдат констатирани лицата и срещу тях ще бъдат предявени съответните обвинения, каза вицепремиерът Валери Симеонов. По темата с шума в Слънчев бряг Симеонов написа в Twitter: в 1 часа след полунощ лично измерих 91 децибела на 400 метра от бедрум, допустими 40. Очевидно не им пука за законите. Ще се промени. Промените в закона за устройството на Черноморското крайбрежие планираме да се извърши групиране на морските плажове по функционалност и характеристики, които влияят върху възможните начини на ползването им. Това заяви министърът на туризма Николина Ангелкова на общественото обсъждане на промените на нормативния акт, в които участваха представители на бранша, учебни заведения в сферата на туризма, неправителствени организации и други, съобщиха от пресцентъра на министерството. С измененията в закона се въвежда изискване на размерът на концесионното плащане, цените на плажните принадлежности и на предоставените услуги да бъдат обвързани с индивидуалните характеристики на морския плащ в зависимост от групата, в която попада, по думите на Ангелкова. Ще се определят 4 групи основни морски плажове, като за първите 3 се предлага и създаване на подгрупи. Обособяването ще се осъществява на база минимален набор от обективни критерии, отразяващи географското положение на плажа, степента на урбанизация на прилежащите му територии, природно-климатичните и екологичните му характеристики, близостта до туристически дестинации, посещаемост и други. Добавен е и показател дали плажът е естествен или изкуствен. Здравната каса ще договаря отстъпките за онкомедикаменти, но търгът за тях ще се провежда централизирано от Министерството на здравеопазването по електронен път, а не от отделните лечебни заведения. Това стана ясно в понеделник, след като Надзорният съвет на финансовата институция прие изменение в Закона за здравното осигуряване и наредбата, регулираща заплащането на медикаментите. Промяната влиза в сила от януари 2018. Националната здравноосигурителна каса ще заплаща лекарствата директно на дистрибуторите, т.е. на търговците на едро, вместо на лечебните заведения, обясни доктор Димитър Петров, заместник управител на касата. Няма да има промени в начина на реимбурсация. Втората стенограма от заседанието при президента Плевнелиев за КТБ ще бъде огласена със сигурност, посочи Димитър Стоянов, главен секретар на Румен Радев. Това ще стане, когато приключат действията по снемане на класификацията на тази стенограма и когато реши президентът, Радев каза Стоянов. На 9 юни президента Румен Радев разсекрети първата стенограма за КТБ, която е от преди 3 години. Стенограмата е от 29 юни 2014 и представлява разговорите от консултативна среща при президента Росен Плевнелиев. Конкретна информация за причините да се стигне до кризата на КТБ не е огласена. Анкетната комисия за Грипен е комисия Антирадев. В това бе категоричен Димитър Стоянов по повод за това, че депутатите създадоха преди дни временна парламентарна комисия за проучване изпълнението на процедурата по избор на нов тип боен самолет.